Здравейте, приятели! Както виждате, и сигурно се чудите в какво е облечена тая. Облечен съм по меката ми пижамка. По-скоро в меката ми пижамка. Както виждате, днес заглавието на нашата тема е какво за нас са родителите. Родителите са нещо специално. Поне за мен. Учат ни на много неща. Те ни дават съвети в каквато и ситуация да сме. Окуражават ни да бъдем по-добри. Те са... как да го обясня? Те са хората в живота ни, на които трябва да се разчита. Те са мили, забавни са. Няма скучни родители, нито лоши родители. Ние си мислим така, когато сме адски скарани с тях. Когато сме скарани с тях, ние ги мразим понякога в дън душа или просто си казваме, те са лоши родители, не ги искаме в живота ни. Но след време, примерно 1-2 дни, това отминава и ние се обичаме. Ние не можем да се разделим с тях. Не знам за вас, но някои сигурно са много радостни, когато отиват на екскурзия, викат си: еха, 1 седмица, примерно, без родители, супер. На мен на 3 или 4 ден ми липсва моето семейство. Особено сестра ми. С нея се караме много. Буквално през 5 минути за най-малкото нещо. И не помним даже после за какво се караме. Но това не е от значение. Ние се обичаме. Много се обичаме. Ние чрез караниците ни показваме колко се обичаме. Знам, нашата връзка е много странна. Съжалявам, че отменям темата, но исках да кажа, че сигурно сте видяли, че съм изтрила повечето от моите клипове. Всъщност аз снимах 6 или 7, не знам, но изтрих повечето, защото съм се лигавила много. Признавам се наистина и много съжалявам, ако съм досъдила на някого с нещо. Много искам да правя това. Харесва ми. Знам, не съм прекрасна влогърка или добра. Не знам, просто искам да бъда в нещо добра, да го чувствам, че съм добра и да успея в нещо. И мисля, че това може да е моето хоби. Знам, не обработвам клипове. Всъщност аз не мога. И се опитвам ако ще правя клип, да стане добре. Без обработка. Освен ако му сложа някой ефект или балонче с някакъв надпис. Сега се връщаме на темата. Родителите, най-често майките, ни дават повече съвети. Те са тези, които ни окуражават, които ни дават сила да сме. Те ни казват да се държим на думата, да си спазваме обещанията. И да, това е. Но учат ни да не лъжем, да не крадем, да не правим така, че да не учим. Те искат най-доброто за нас. Сигурна съм в това. Аз много обичам моите родители. Ако вие ги обичате, за което съм сигурна, сте прави за това, защото някои деца не са научени на възпитание, но за това са виновни само родителите. Някои родители пък не са най-добрите. Те не мога да обясня. Не, че са лоши, но просто когато трябва да си готов да станеш родител, за да
можеш да даваш съвети на децата си, да ги окуражаваш. На нас ни трябва сила. Не знам. Знам, родителите понякога ни дават тъпи правила. Като, например, аз да си лягам най-късно 11. Ще спазя това правило. Не, че съм бебе или нещо подобно, ако си го помислите. Но просто те са прави. Знам. Примерно лягала съм си 1-2 часа. Някои си мислят за доста готини, когато се връцкат с това. Но на мен ми се доспива. Аз съм човек, който адски обича да спи и ето, сега ще си лягам. И просто реших да направя този влог. Когато се сетих сега, съм при баща ми, той ми каза, легни се рано, за да се наспиш, и се сетих за родителските правила и за това колко много ни обичат. Това беше темата за днес. Просто исках да покажа на някои хора, че родителите са важни хора и не трябва да ги хулим или накърняваме с някои наши думи. Понякога ги обиждаме и нараняваме ги. Те не се чувстват добре. Добре, както и да е. Исках да се извиня, за предишните ми клипове, колко съм се лигавила, и просто исках да ми дадете втори шанс, ако може. Можете, ако искате, да ми дадете долу в коментари, да напишете някоя ваша забавна случка с родителите ви, или като малки. Не знам, както вие си притесните. Ако идеята на клипът и клипът ви е харесал, натиснете thumbs up. Ако не ви е харесал, не лайквайте, но ако искате, се абонирайте за канала ми. Аз ще съм happy. Добре. Пожелавам ви лека нощ, приятни сънища, успешна седмица, изпълнена с усмивки. И чао! Но сега първо да направим нещо бързо. Сега, докато ще си лягам, затова исках да ви кажа: обичайте родителите си и не се притеснявайте за това. Дори това нямаше нещо свързано. Само да изкъсим кружка там. Така, това беше темата за клипът днес. Изгасих. Сигурно ми светят очите. Добре. Исках да споделя с вас, че аз лично спа с баща ми. Не ме е срам да ви го призная, спа с моят баща. Да. Ето там има още едно легло. Но не е хубаво да спа, да имам някой, който да гушкам до мен. Добре. Пожелавам ви лека нощ, сладки сънища и приятно училище, което няма да стане никога. Лека нощ. Хайде, чао!